Nossa, Martica, tu viu que tu vai substituir na coxa com as. Четвърти епизод, сега снимам за втори път, защото миналия път се оказва, че не съм записвал, разбира се. Аз само съм два пъти бутона за записване. Тоест, само това съм го изключил. И за това. Миналия път изкарахме някои неща, които не дават много ресурси на опонента. И стеснихме малко оградата, за да може да си направим оградата както трябва. Но да отстрани на оградата да има сгради. Това, ако играе за Clash of Clans, би трябва да сте го виждали. Я да видим, че сме на такова ли. Какво е станало точно? Седемдесет барбери на втори лево. Това май са елитки. Елит барбериан. Не. Само във втори остров са елит барбериан. Колко здрави са. Десет елитки. Аз пе елитки, а 80 барбериан. Да. Нещо не съм могъл да направя тук. Трябва оградата да се довърши. Трябва ми тази лаборатория, тя колко струваше. Добре. Събирам кристали. Между другото... Добре, това няма значение. Имаме ли армия? Да имам. Какво? С тези карти, бе. Тях мога ли да играе? Искам да играя с моя карта. Ама как? Никой не ми е казал. Аз не съм български клан и никой не може да ми обясни как да бъда само в тези войни. Като гадничко. Добре. Сега. Колектор го това. Уау. Тя карти долу. Не знам какво правят. Не лежат много яки. Добре. Чакайте зареждане си за по-късно. 18 такива май трябва да са. Да, ето. И 17-та вечера. Да. Ето. А, така. Малко не е изпаднало са. Не. Това знаме, не съм сигурен какво е. Но каквото е такова. Искам някой така по-слабичък. Че не съм много добър. Ясненько. Хокра игра моя моля. Не! Ау, хокра игра. Браво, бе. Хокра игра много съм. Юзерда. Бихме. Това е. Що ми гигантите и хокра игра са отишли ето тук. Ето това. Значи то се струваше било уръдие, което се струва.
Да, бих тут. Потому что арку. Я не трясу, если я хочу. Мама, сколько мы сдвигнули ресурсы-то? О, та битка вообще на уцене. Супер. Много добра. Много добра, много добра. Добра. Сега. Аз много искам май на следващия левел на там хора с отключен просто кораб. Аз знам, защото и... Да, що вдигнем левел на там хора. Знам, че следващия път... имах и предишен профил. И много искам да отключим следващия остров, понеже... На този остров няма какво толкова да правим и един епизод, за да се правят повече неща в него. Най-добре да имаме и двата острова. Това е 318 купи. Ялки знаме това. И сега ще чакам армията да бъде готова. Така хора, преди малко разучих и ги разбрах. Че у нея чудовища, които ми помогнаха, са били донейти от клана. Да. Добре хора, готови сме за атака. Ако пак получим супер много ресурси, се надявам да... О, това тук не става. По някаква случайно да успеем да... Готови сме. Имаме лабораторията. Това. Добре. Да. Щом вземе целия еликсир, купуваме лабораторията и танхо го левелопваме. Добре. И 18 купи ще се получиме. Абе, супер, яко. Он е човек за толкова слаб, доста еликсир си имаше. И като цяло и голод. Даже голод е повече. Но все пак голод се изкарва по-лесно. И сега. Моментът на истината. Къде ще я сложим? Айде, и ние да я сложим отстрани. Една минутка. Два капа. Много добре, много добре. И мисля, че това беше видеото. Аз бях Марти и очаквайте нов клип. Еми, не знам, сигурно след 1-2 часа. Няма да чакам това да снимам клип, но ми е интересно да игра тази игра. Хайде, чао! И да ви кажа, моля, абонирайте се за канал ми! И
Изобщо няма да се разсърди, ако се абонирате и за този. Моля. А, да. И за този канал. Аре, моля ви, абонирайте се и за 3. Защото иначе ще плача. Аре, чао.